в Разград, само че тогава натискът на Карабах бе доста по-сериозен. Няколко не лоши ситуации за играчите на Гурбан Гурбанов, а сега грешката е от страна на Оливие Вердон и възможността е много сериозна за гостите. Изстрел и топката попада във врата. Как силната форма на Жуниньо продължава. Върната топка от Диниш Алмейда, тук се позабави Оливие Вердон. Не успя и да загърби съперника, тръгна да го поваля, само че след това осъзна, че това би означавало директен червен картон. Футболист като Жуниньо, оценяван от мнозина в европейски. Сон изпълнява статичното положение. Яко Пиотровски връща топката в наказателното поле. Изстрел с гол, Агреда за Лудогорец. Добавка след това резорници. Хубаво подаване към Яко Пиотровски. След това изстрел с глава на Диниш Алмейда. Топката среща и на пречната града. Квадводуа обаче на точното място, за да изпрати във вратата. Кевин Медина бе човекът, който не успя да изчисти. На Руан Крус, подкрепа и от страна на Квадводуа. В крайна сметка за момент се справи защитата. Шанс за веднъж ситуацията. Ето, вижда се, че Руан Крус играе пръв с топката. Бунтич, той в никакъв случай няма възможност да играе с нея и това ще бъде Дуспа. Засилва се Квадводуа, стреля 2. В центъра на вратата и наказателното поле и това е Дуспа за Карабах. Неприятно. Да видим още веднъж. Педро Нареси тук закъсня. В случая... Ето тук виждате, че първоначално може би идва контакта между Дерой, Дуарте и Яси. Засилва се Бензия и стреля. Татът вече е 2-2. Мощно изпълнение, безапелъзван. Атака сега за Карабах. Центриране. Шанс за Бензия, който сваля топката на Гърди. Връща към Андраде. Получи се и рикошет. 3-2. В рамките на няколко минути много по-бързо играчите на Гурбан Гурбанов успяха да осъществят пълния обрат. Подаването към Бензия, който добре овладя на Гърди. Още при центрирането се получи рикошет. Тук струва ми се получи още един при опита за късните периоди на европейските клубни турнири. Затова обаче след малко, защото Карабах отново атакува и изглежда много опасно цялата ситуация. В предни позиции Аслак фон Витри трябва да се справя в защита. Продълженията започват с активни действия на Карабах, нещо, което е притеснително. Изстрел след това и гол за Аслак фон Витри не успя да противодейства. И още веднъж стигане почти до аутлинията. Това подаване осигурява още една възможност за Карабах. Този път Бонман се намесва при добавката. Оливие Вердон, човекът, който в случая не се изтегли на време. Видяхте колко в защита за орлите, макар че в подобни ситуации много трудно можем да говорим за десния фланг. Свободно пространство, влизане в наказателното поле и резултатът. Още веднъж недобро подаване. Много футболисти извън своята позиция, а само играчи в бяло. Още един футболист от резервната скамейка с участие в гол. Два двубоя и през януари, на 23 и 30 януари. А тук Лудогорец може да се окаже изоставащ в резултата. И ситуация, която вече тотално излиза извън контрол за Лудогорец. Ясно е, че разликата между двата отбора не е такава, каквато показва резултата в тази среща, каквато показва общия резултат. В този момент чуваме и последния съдийски сигнал след 1-2 играчите на Гурбан Гурбанов.